Вчера разгледахме какво е мисълта, нейното движение, какво прави с нас. Днес ще погледнем от малко по-различен ъгъл мисълта, разграничавайки се от нея. Вчера се учихме как да използваме, днес се учим как да не се отъждествяваме с нея, да не се свързваме с нея. Ето това е медитацията. Медитацията е още много неща и може да се интегрира в живота по всякакъв начин. Може да използваме за постигане на релаксация, себепознание, себенаблюдение, по десетки начини. Най-просто казано, всичко може да е медитация, ако ние осъзнаваме това, което правим. Няма значение какво е то. Може просто да вървим по улицата или да хапваме сандвич, да наблюдаваме нещо. Всичко това може да е медитация, ако в наблюдението ни не нахлуват никакви мисли, които да отвличат вниманието. Така че всичко може да е медитация, всичко зависи от нас. Дали ние ще можем да се поставим в това състояние пасивни наблюдатели. Важно нещо е да се знае, че ако искаме да постигнем това, докато осъзнаваме себе си, за да избягаме потока от мисли, който ни напада, да използваме различни похвати. Така са измислени техниките, които служат точно за това, да ни разграничат от ума и да ни насочат вниманието към намерението, т.е. да постигнем медитация. Една такава техника, която е много практична, това е следенето на дишането. Т.е. дишането да стане съзнателен процес. Защото дишането, както и мисленето, това са две неща, които са част от нашето съществуване, без да има някаква пауза в тях, т.е. без прекъсване. Т.е. в състояние на медитация или на алфа ниво на мозъка, тогава ние живеем много по-будно и се чувстваме именно будни, съзнателни, че съществуването е цялостно и не се нуждае от нищо повече. Няма нужда в такъв момент да се хващаш на капаните на ума, който постоянно ти казва, че за да осъществиш своята енергия, ти трябва да направиш нещо. Трябва да свършиш нещо повече от това, което правиш в момента. В момента може нищо да не правиш, но умът ще ти каже, че това не е състоятелно. Ти трябва да направиш нещо. Трябва да задвижиш нещо. И така ставаме подвластни на това, което ни нарежда нашето съзнание, нашата мисловна машина в случая. И действаме механично. Действаме като машини. Разбрахме, че вчера в единия случай действаме машинално, без да съзнаваме това, виждайки се в тета нивото, което е равно на сомнамбулизъм, и в бета нивото, в което ние разсъждаваме съзнателно и контролираме действията си напълно съзнателно, чрез асоциациите. Избираме си някакви малки цели, които да запълнят ежедневието ни. Например, ставам сутринта, от 8 до 8:30 ще свърша това, след това ще си хвана автобуса, ще стигна до работа, там ще свърша обичайните неща, след това се прибера, ще се легна, след това ще вечеря, ще взема душ и така нататък. Това са неща, които всеки от нас всеки ден си мисли. Всеки ден си мисли как да ги направи, как да ги структурира, но ако вникнем по-внимателно, ще разберем, че това е една измама. А защо е измама? Защото това
така или иначе ще се случи. Защо тогава ние си го мислим? Защо е необходимо всеки ден да мислим едно и също нещо, да го проектираме в бъдещето? Защото така подсъзнанието ни дава една сигурност, че ние няма да попаднем в някаква среда, в която се почувстваме застрашение, да ни се случи нещо. И това е един инстинкт на практика, в който ние попадаме в един кръг от обстоятелства, се чувстваме сигурни в него, но какво губим? Печелим някаква сигурност, че нищо няма да ни се случи, но губим животът си, защото поредица от неща, една структура се превръща в навик, навикът се превръща в сомнамбулизъм. И ние спим, ние не сме будни. За да сме будни, ние знаем какво трябва да направим. Просто трябва да правим нещата по различен начин. Да не са всеки път по един и същ начин. Това е важно да го знаем това. Да промениме, макар и малки неща. Например, ние сме свикнали, аз минавам от тук, отивам към морската, аз минавам по тая уличка. Тук ми харесва. Но какво виждаш ти по тая уличка? Веднъж като минеш там втори път, след това вече мозъкът е запаметил всичко и отваря пространство. Ума го прави, за да отвори пространство за себе си, за асоциативните мисли. И така ти се движиш, започваш да мечтаеш, фантазираш с разни неща. Но ако минеш по друго място, ако промениш всеки път пътечките, започне да забелязваш новите неща. И това е съвсем древен пример и нещо, което ние можем да направим, за да разтворим в себе си нов механизъм, да мислим по-мащабно. Ако всяка година ходим на едно място на почивка, това е защото ни е харесало. Харесало ни е първия път. Втория път пак ми е харесало, но вероятно тогава спомен от първия път е дал своята енергия на второто посещение. Може би някои хора се усещат на третия, четвъртия път, други на 10-тия път се усещат, че всъщност те не са ходили никъде другаде, пак са си били вкъщи. Просто се изминали някакво разстояние, защото на новото и на старото място, където новото вече е като старото, започва да се въртят едни и същи мисли. Така че дали сме в офиса или в къщи, много от нас не правят никакво разграничение от това и си носят от работата нещата в къщи и си мислят за тях. Отиват на работа, там си носят нещата от вкъщи, само за да избягат от момента, в който са им представя реалността. Това означава, че ние не харесваме това, което се случва с нас в момента и искаме да избягаме от него. И другото ни се струва по-привлекателно. Но какво става като отидем на това другото място? Получава се същото. Значи това са едни илюзии в нашия ум, които просто ни заблуждават. И на нас не харесва да живеем в тая заблуда. Човекът може би има вродено чувство за мазохизъм, защото ние постоянно си причиняваме най-различни страдания и не намираме сила в нас, в себе си, да излезем от тях, да направим някакво усилие, да впрегнем нашата воля. Медитацията е нещо, което засилва изключително много вярата и волята. По проста причина, че практикувайки ние достигам до нашата най-съкровенна същност, извличайки оттам есенцията на нашите най-съкровени желания. Тази енергия ни дава стимул да започнем да променяме нещо в себе си. И ако успяваме да хващаме тая вълна, ние ще започнем да наблюдаваме, че това действително се случва. Само когато започне нещо действително да се случва в реалността, тогава ние придобиваме сила да го променяме. Ако не се променя нищо около нас,
нашата вяра пак ще бъде потулена. Ще се скриваме в нашето местенце, добро уютно местенце, а за практика ще се заблуждаваме, че медитираме качествено и ще продължим да се живеем в същия свят. Така можем да разберем дали нашата медитация има някаква стойност или няма някаква стойност. Ако живота не се променя на практика, значи медитацията е илюзорна. Тя не е реална. Ние пак съществуваме в бета нивото. Мислим си, че практикуваме медитация, но всъщност разсъждаваме асоциативно. Може би нещо леко се е променило между това да разсъждаваме в дълно състояние и да разсъждаваме, когато сме заели стойка, лотос, практика, затворили сме очи, но разсъждението си е разсъждение. Може да изглежда малко по-структурирано, но енергията е затворена и ние пак се движим на повърхността на ума си. Ясно се разбира кога стигам до някакви по-дълбоки нива, когато започнат в нас да проникват прозрения, неща, които идват от подсъзнанието, от нашето интуитивно аз, насоки. Тогава разбираме, че медитацията ни наистина има стойност. Въодушевлението е нещо, което несъмнено се промъква и ние се хващаме на неговата вълна. Започваме да си вярваме прекалено много, вдъхновяваме се, което е хубаво, но това може да ни изиграе лоша шега, т.е. да повярваме на нещо и ако това да се случи, ние да бъдем разочаровани и да осъдим медитацията. Медитацията не може да бъде осъждана, защото това ще бъде наше лично отношение към нея. Медитацията е такава, каквато е. Веднъж се получаваме по-добри резултати. Друг път не успяваме да получим това, което сме искали, но всичко зависи от нашето състояние. Ако в умът ни плуват най-различни мисли, предизвикани от емоции в настоящия ден или от една единствена ситуация, нашата медитация може би няма да бъде толкова дълбока, защото енергията на емоцията, на мисълта ще отвлече нашето внимание и ние няма да можем да се отскубнем от нея и така ще спим на повърхността на това чувство. Но е възможно и друго. Възможно е да успеем да сублимираме тази енергия и нейната сила от единия полюс да отиде от другия полюс, т.е. ние да получим някакво много силно прозрение на базата на това, което се е случило. Не можем да знаем какво ще се случи, но можем да насочим намерение към това. Намерението е това, което е инструмент на медитиращия. Когато той иска да постигне някакви резултати, той трябва да заложи чистото си намерение. Можеш и да не използваш намерение, а просто да се отпуснеш и да бъдеш. Но това изглежда много просто и в същото време това е най-сложното нещо. Ние не сме свикнали просто да бъдем. А живота ни е даден за това, просто да бъдем.